И така начало на екшена, дами и господа, от Разград. Лудогорец срещу Локомотив Пловдив. Смърфовете в бранене на този трофей, който грабнаха в последните два сезона. Тек Петей да разгърне своята скорост. Тек Петей. Понася се напред. Застигнат от Гумис. Все пак с центриране в наказателното поле, но с глава. Първият случай, в който Илко Пиргов е призован в действие, капитана на Локомотив Пловдив с рутинна намеса. Добре, иначе Лудогорец разгърна своята контратака. Използва скоростта си и Тек Петей. След това много съобразително намери в наказателното поле човек, който се утвърждава като златната резерва на Лудогорец в последно време. Елвис Ману. По-сериозен момент пред някои от двете врати. Сантана с глава. Отново рутинна проява на Илко Пиргов. Отново обаче трябва да откроим усета за позициониране на вратаря на Локомотив. Положение. Не забравяйте, че точно така всъщност смърховете вкараха третия гол за успеха с 3-2 срещу Локомотив. И сега Диниш Алмейда. Топката минава на сантиметри от вратата на Кристиан Кахлина. Матирана отбраната на Лудогорец в този момент късмета покрива разградчани. Просто не оцели топката и достатъчно добре Диниш Алмейда. Съвършен пас от Лукас Салинас. Майсторско подаване в наказателното поле. Е тогава, когато буквално сантиметрите разделят от целта. Не знам дали изобщо Диниш Алмейда успя да докосне топката, но... Карагарен. Чудесна техника от Бирсент Карагарен. Няма засада на Николаев. Той спазва в наказателното поле. Пропуски на сметката на Минчев. 60 секунди и две изключително обещаващи ситуации за Локомотив Пловдив. Но и в двете го няма точния завършващ удар. Като по учебник разгърнаха тази своя контратака момчетата на Александър Тунчев. Сигнал е даден. И изстрел на Ману над вратата. Топката стига до Конър Руан. Няколко овци пред Руан не успява да намери Георги Минчев. Това иначе вещаеше опасност за вратата на Кахлина. Пак обаче го няма този завършващ удар, от който Локомотив се нуждае. Толкова от първата част, дами и господа. Без голове за сега от Хюве Фарма Арена между Лудогорец и Разград в четвъртфиналния сблъсък от турнира за Купата на България. Няколко добри положения, както пред едната, така и пред другата врата, но като цяло по-скоро видяхме по време, в което нито един от двата тима не бе готов да предприеме излишни рискове сега, когато залога е толкова голям. На почивката е Лудогорец, Локомотив. Лудогорец прелива бързо от защита в атака, много добра възможност за разградчани. Първото изчистване не мина, при добавката топката е в мрежата. Пиеро Сотирио открива резултата след 90 секунди след подновяването на играта. Лудогорец нанася първия значим удар в този матч. Светкавичният преход от защита към атака даде резултати. След като 2-3 пъти отбраната на Локомотив не успя да спре разградчани, нямаше кой да спре и Пиеро Сотирио. От подобна дистанция, може би на вероятно 3-4 метра от гол линията, никой не е очаквал, че нападателя на Лудогорец ще сгреши. И той праща топката в мрежата. Асистенция на Бърнар Тек Петей. И Илко Пиргов просто остана безпомощен. Лудогорец 1, Локомотив Пловдив 0. Диниш Алмейда. Хитър пас на Диниш Алмейда. Флага остава долу. Изпуснали обаче момента Карагарен да стреля. Намира свой съотборник. Конър Руан обаче е разочарован от Кахлина. Секунди след като се оказа изоставащ, Локомотив беше толкова близо да възстанови равенството. Аванса на домакините остава. Перфектен пас на Диниш Алмейда. След това, макар да изпусна мига да стреля, Бирсент Карагарен много съобразително отклони към нахуващите и Конър Руан, и Георги Минчев. Не съм сигурен кой от двамата накрая нанесе удара. Това е Конър Руан. В действителност той. Е, разочарованието остава за англичанина.
А Кристиан Кахлина се отчита с жизнено важно спасяване за Лудогорец. Те. Бързото взаимодействие с Чибота. Удар към вратата на Юко Пиргов. Рикошет в кръка на Маленбана. Отново обаче солидна работа от Юко Пиргов. След напускането на Вандерсон, капитанската лента вече е на ръката на Терзиев. Конър Рун. Именно намеса на Терзиев, после проява и на Кахлина. Корнер за Локомотив. Така или иначе тази топка напускаше в корнер след намесата на Терзиев. А момчу Цветанов пресича подаването за Терзиев. Извеждащия пас е за Карагарен. Той шутира към вратата на Кахлина. Още един корнер. Час след началото, Локомотив определено вдига оборотите. А Лудогорец принуден да играе в своята половина и много често дори в своето собствено наказателно поле. Вече в ролята на изоставащ, Локомотив знае, че няма път назад. Просто предпазливия подход остава в миналото. Локомотив трябва да натисне. Конър Руан с центриране. Алмейда е надскочен. Момчил Цветанов стреля. Кахлина се намесва. Стража на Лудогорец с още една много важна проява. И аванса на разгърчани и тук си остава. Вземете предвид купа от тела пред него. И факта, че вероятно в последния възможен момент Кахлина видя тази топка. А след тази рокада момчето Цветанов вече играе като централен полузащитник. Бирсент Карагенен Судър, който обаче попада право в краката на Оливье Вердон. Така удобно падна топката за Бирсент Карагенен. Нито миг забавяне, или поне нито миг излишно забавяне от Бирсент Карагенен. Карагенен. Този път добре се освободи от тек пете. Карагарен продължава до от линията. Топката остава за Димитър Илиев. Минчев с гръб към вратата. Намира обаче Момчил Цветанов. А Кахлина още веднъж се отличава с наистина изумително спасяване. Кристиан Кахлина отказва да бъде преодолян в своя дебют. Добър удар на Момчил Цветанов. Но дори и тук вратаря на Лудогорец остава тази последна преграда пред смърфовете и гола, която просто не пада в днешния ден. Мис. Момчил Цветанов. Павло Ортадо. Хитър пас на Ортадо. Диниш Алмейда е в наказателното поле. Локомотив Пловдив изравнява. Флага остава долу, а Георги Минчев е големия герой. В 93-та минута Локомотив Пловдив възстановява равенството на Хюве Фарма Арена. Е, казах ви, че смърфовете просто никога не могат да бъдат отписани. Майсторите на късните голове, те го направиха отново. След толкова много опити, след толкова много геройски прояви от Кристиан Кахлина, сега вече и хърватския страж беше преодолян. А този матч така упорито върви вече към продължение. Асистенция на сметката на Диниш Алмейда, Георги Минчев праща топката в мрежата и резултата вече е 1-1. Павло Ортадо много съобразително към Диниш Алмейда. Е, да кажем, че цялата защита на отгоре, честно казано, проспа движението на Георги Минчев. Завинаги Георги Минчев ще бъде помнен с онзи гол, който вкара във вратата на Тотнам. Но все си мисля, че днешния е дори далеч по-важен от онзи. До тук, дами и господа, 90 минути в сблъсъка между Лудогорец и Локомотив Пловдив не стигнаха. Айда, добър поглед, Момчил Цветанов. С центриране Диниш Алмейда с глава, Кахлина с още една проява. Сам започна тази атака Диниш Алмейда, накрая завърши дори.
Удар, за който обаче Кахлина беше подготвен. Не, най-добрият контрол от румънец. Текпете и Чибота. Клаудио Кешеро неточно. Да не повярва човек, но ето че и Клаудио Кешеро в 104-та минута пропуска перфектна възможност за Лудогорец. Каква размяна на пасове само. За Сара категорично нямаше. Чибота без миг забавяне, без миг колебание. Отклони много съобразително към Клаудио Кешеро. Топката падна на неговия удобен ляв крак. Заложи на силата. Решението се оказа грешно. Поне няколко опции имаше Клаудио Кешеро. Включително и евентуално да потърси откраднато от Димитър Илиев. Пауло Ортадо. Илич с удар. Кахлина с намеса. Конър Руан. Тук изтичат първите 15 минути. Ето го и сигнала на Драгомир Драганов. Край на първото продължение. Резултатът остава 1-1. Това беше добрия шанс за Локомотив. Преди това пък Клаудио Кешеро се отчете с наистина до... Слъя сега пък за Лудогорец и топката е в мрежата. В 114-та минута все пак Лудогорец отново е напред в резултата благодарение на Мавиш Чибота. От тук нататък, минути преди края, разгърчани правят още една и то може би решителна стъпка вече към полуфиналите. Изтеглянето назад от Кешеро беше важен фактор в случая, но честно казано, Мавиш Чибота свърши основната част от работата сам. А да признаем, че и късмета сякаш му се усмихна след поредица от рикошети. След като на 2-3 пъти футболисти на Локомотив не успяха да изчистят топката, тя остана в Мавиш Чибота, който пък показа забележителен усет и способности в малък периметър да се освободи пространство и накрая хладнокръвно я праща в мрежата на Илко Пиргов. Лудогорец отново е напред, а минутите отново текат в полза на разгрева. С дружни усилия защита на Лудогорец се справя. А това е всичко, дами и господа. Лудогорец е на полуфиналите за Купата на България през този сезон. Лудогорец окончателно и официално след 120 минути на драма, екшън,